Ако сте фенове на хорор жанра в игрите и не само, трябва да сте чували за Хидео Коджима, създателят на Silent Hill поредицата. Втората игра в частност е смятана от много хора за истински шедьовър, особено от към атмосфера и натрупване на напрежение у играещия. За съжаление, бъдещият проект на Коджима, Silent Hills, бе спрян от разработка. Но ако тази новина не ви харесва, то знайте, че не сте сами. Фенове на Pyramid Head и заблудени математици вече работят по достоен наследник на неродената игра – Allison Road. Играта все още е в пре-алфа стадии, но ще следим разработката с интерес. Може би си спомнете, че през 2010 година един от оригиналните създатели на Assassin's Creed поредицата напусна Ubisoft. Неговото име е Патрис Десиле и най-сетне ще можем да ви разкажем нещо за новия му проект, а той е меко казано амбициозен. Представете си да извървите еволюционният път на човечеството още от най-ранните му и тъмни зори до момента, в който успеем да се простреляме в крака като вид и оставим земята на мира. А сега си представете, че това няма да е само стратегия, а ще заимства и геймплей елементи от поредицата за асасини и тамплиери. Звучи доста интригуващо и ние тук силно се надяваме Panache Studios да се справят, понасяйки ни наистина приятно изживяване. Според създателя си, играта ще бъде хибрид между Assassin's Creed и Civilization поредицата. Шведската ентертеймент компания Modern Times Group закупи 74% от Turtle Entertainment, най-голямото име в света на електронните спортове. Това е компанията, която оперира всеизвестната Electronic Sports League или ESL. Цената на сделката е 78 милиона евро в кеш, като създателите на ESL ще могат да продължат на сегашните си управленчески позиции. ESL организира и излъчва едни от най-популярните професионални турнири по различни електронни спортове, като привлича неимоверно голяма и бързо разрастваща се аудитория по цял свят. До момента през тази година са регистрирани 260 милиона уникални онлайн зрители, като 70 милиона от тях са се присъединили през последните 12 месеца. От MTG споделиха, че според техни статистики миналата година броят на традиционните запалянковци и e-sports феновете е започнал да се изравнява, но докато първите са донесли приходи средно по 56 долара на човек, за всеки геймър е отчетен като приход едва 2 долара, което според MTG е огромен потенциал. Надяваме се това всъщност да не означава бъдещи планове електронните спортове да поскъпнат за крайния потребител. Знаете за Terraria, нали? Всеки фен на Minecraft сигурно е чувал за играта, която макар да е 2D side-scroller с pixel art графика, е достоен опонент на отрочето на Mojang. Към момента играта е на трето място по популярност и брой играчи в Steam, изпреварвайки заглавия като Team Fortress 2 и GTA 5. Част от заслугата има новият патч, версия 1.3, който бе пуснат официално на 1 юли. И до сега в Terraria не липсваше съдържание, но патчът цели да обогати още повече шареният пиксел свят и да направи мултиплеера на играта лесен и достъпен за всички, за да улесни максимално хората, търсещи компания в дългите студени нощи в мината. Rockstar Games вдъхнаха много нов живот в последния GTA с излизането на PC версията на играта, която, искаме да припомним, беше забавена, за да може да се довърши както трябва. Гледаме към теб, Arkham Knight. Освен с много силен синглплеер, GTA 5 увлече феновете и удължи живота си с добре разработена мултиплеер част. GTA Online се радва на огромна популярност. Част от стратегията за това е организирането и провеждането на различни събития вътре в играта. Те продължават по няколко дни и дават бонус екстри на хората, които играят по това време и изпълняват определени мисии. Поредното такова събитие ще продължи от 1 до 6 юли и ще предложи куп плагини на играчите. Ще получаваме двойно кеш за празничните плейлист мисии, а различни вендори в играта ще продават отново оръжие и превозни средства, които са били достъпни само по времето на предишното подобно събитие за миналия 4 юли. В момента ARK Survival Evolved е в челната десятка за най-популярни игри в Steam. Тя е представител на набиращия все повече и повече популярност напоследък survival жанр, този път с динозаври. Една от интересните и уникални характеристики на играта е, че ако играете онлайн, дори когато не сте логнати, моделът на вашия герой остава вътре в света. Другите играчи могат да интерактват с него, да го крадат, убият или дори нахранят. И именно тази опция обославя случката, за която ще ви разкажем. Представете си един онлайн трол, който ходи и убива други играчи, троши смъка направените им заслони и въобще им трови живота както смогне. А сега си представете, че този трол е издебнат от друг геймър, вкаран е в виртуална клетка, където е поддържан жив, без да може да се измъкне. Това поражда доста интересен казус. Ще станем ли свидетели на все повече виджиланте геймъри в тази и други игри и кой всъщност ще варди вардияните?